О, да, че, мамо, кой си е там? Ние сме тук на Борбата горичка. Нали, баба? Записвам клип. Да, малко не мога видя телефона, къде снимам аз. Изглежда доста супер. Супер е. Нали? Ой! Мина се някаква птичка в мен или си изкара къла. Тук има сянка по нея. Какви големи дървета има, баба. She just know how to hold me. Oh, love me, death, death. Whoa, I love this song. Oh, there's a horse animal. This forest is different than the other one you perhaps see part one on YouTube. My video, you guys have to watch, but I know you won't understand Bulgarian, and sorry if I speak very weird. Very well. Защото неко говно. Fuck! Here's a shit! Someone's being shit. Шарки има. Къде? Шарки, ей. Ти умира. More also for there's too many trees here. You can see them. They're so big. And this place is some animals. Here. Oh. It looks great. Yesterday forest, today forest. Гора, вчера днес. Супер. Коко! Супер, Виктори! Снимаш ли? Да, правя видеоклип. Да, Виж. Виждаш ли? Да. Усмихни се, бабо. Виж. Стойте. Опа. Седи ще падна. Стойте. Аре. Яската ли? Снимахте цялата. Бабо, хотя да бута върху мене ще падна още малко. Аз не те бутам. Ами, за твоята пръчка. Нали? Е, така може да седнеш и да спиш, знаеш. Набор. То се ба. Така може да седнеш и да спиш. Това става като Супер Марио Брос. Нали знаеш? Да. Виж сега, гледай сега. Значи, идвай към мен. Аз трябва да бягам от тебе. Тараран, тараран, тън, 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 тараран, тараран, тън, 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 тън. Воу! Super Mario Brothers for the win! Нали, бабо? Виж, бабо, се гледай. Тарарараран. Ще се видим на другата част.